Сега, обаче към Румен Бахов, който, както знаете, интензивно гледа и следи световното първенство по футбол. Повечето фенове си мечтаят да посетят някои от големите стадиони в Бразилия, да изгледат наживо някои от мачовете. Други обаче предпочитат да гледат футбол пред блока и твърдят, че нищо не може да замени барбекюто, добрата компания, приказката с хората, които живеят наоколо, с съседите. Затова и Румен Бахов изгледа един матч в компанията на съкооператори. Нека да видим малко повече сега. Вие гледате, денят започва. А тези симпатични хора, които гордо веят знамето на Бразилия, са тръгнали на матч. Искрено им пожелавам в един от следващите шампионати да присъстват на някои от стадионите, но за сега искам да ви покажа как се гледа матч на открито в зелените площи пред блока на един жилищен квартал. Имам удоволствието да ви представя отбора от фенове от блок кой? 250-ти. Жилищен район Тракия на красивия Пловдив. Та отбора от фенове, които ще гледат матча от 19 часа по националната телевизия. Гледате ли матчове? Да, редовно. Искам Холандия да стане шампион. А вие за кой отбор сте? Холандия, естествено. Същия. Вие за кой отбор сте? Аз съм за всички, които бият. А вие? Да, също. Накратко казано, отбор от фенове, които гледат матчовете от световното по каналите на българската национална телевизия. И сега да ви попитам, откъде започва гледането на един матч на открито пред блок? От сгара, да. Целият блок обожава да гледа матч и общо взето всички са много са въодушевени и всяка вечер се събират младежите, момчетата и ние майките с децата. Те по какъв начин гледат матч? Повече се гледаме децата, но все пак се радваме и ние. Намирате ли козури на вашия съпруг, че слиза тук вечер долу да гледа мачове? Не, даже се радвам, че слиза долу да гледа мач. Така ли? Да. По-весело ли се връща вкъщи? Да. Когато любимия му отбор е победил? Да. Тревата ви изглежда окусена като тревата на някои от стадионите в Бразилия. Ими да, малко-малко да наподоби стадионите. Да наподоби. Ей така, да. Я покажете как да наподоби. Еми, пожелаваме да гледате някои от мачовете на следващото световно живо. Еми, дано. Ама тук ни е по-приятно. Наистина ли? Наистина, е, колко сме задружни. Ако салата се свърши, никога не свършва. И магазина е близко до нас. Качваме се на едно койло, отиваме до съседния магазин, той работи до по-късно. Пазаруваме каквото ни трябва, идваме, продължаваме. Няколко двойни подавания, игра с едно докосване, бе преодоляна италианската отбрана. Колко на колко е резултат? 0 на 0 за теб. Няма говори за Италия. Какво става? Аз съм за италианци. Аз съм за Уругвай. Вие малко закъсняхте за мача. Ами от работа и докато напазаруваме тона. Отдалеч ли идвате? Ами от Кичука. Кичука е Пловдивски квартал. Да. Прогнозата ви за мача? Ами поне 3 на 2. Италия. Аз съм за Уругвай, бе. Да, Уругвай ще бъде съдобно. Много към Верати. Чудесно от страна на архитекта Верати. На финала ще да играем тогава. Ама италянци сега са на първата нога останали. Верати, Пирло. Ама Италия са велика сила, бе. Те са това велика сила, бе. Сега са по-лобода, да няма. Уругвай! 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 Тук в блок 250 всяка вечер при нас е весело. Тук виждате дичица, малки, големи. Гледаме в момента световното, ядем, пием и се веселиме. Взимахме от едно мини детско кътче, една малка беседка, оголемихме, направихме голяма. И ето, 16 човека влизаме вътре без никакви проблеми. Значи допълнителната пейка слагаме и стават още повече. С общи усилия? Общи усилия, подръчни средства и много мерак.
тук под чадъра, последните, които дойдат. Искам да ви кажа, че ще намерят няколко свободни места под тези плажни чадъри. Имаме още чадъри. Така ли? Абсолютно. И ако завали още по-проливен дъжд, слагате още чадъри. Последните, които искат да гледат мача тук, идват и под чадъри. Тук от осколите и паше гледат мача. Как ли ще успеят Уругвай да вкарат така нужен им гол? Сигурно това беше в главата в момента на Оскар Табарес. Второто по време на матча до тук никой не познава резултата. Еми, така е, за жалост. Уважаеми госпожо, я кажете вие колко ще завърши матча? 1-0 за Уругвай. Добре гардира топката Имобиле. Чака подкрепа Маркизио. Лош контрол от страна на Маркизио. Все пак има нарушение на Маркизио и ще види жълтия картон. Червен картон. Митко излезе буря, вали дъжд, има грамотевици, но вие продължавате да гледате. Няма спред това нещо да гледам и мача и се надявам Испания да би. Испания... Италия да би. Последно Италия да би. Италия да бият, за да останат в групите да продължи мача. Остават броени минути до края на мача. Остане 0-0, Уругвай продължава. А ако излезе още по-силна буря? Ще продължаваме да гледаме мачовете по националната телевизия. И нищо не може да ви спре. Абсолютно нищо няма да ни спре. Глофуда. Вляво до вратата на Глофуда. Айде сега, ето точно и на лова. Ето го. Гол за Уругвай! Уругвай повежда с гол на Кего Годин. Гол за Уругвай! Уругвай вижда своя смирение. След като Диего Годин не бе предоставен от никой организатор от Уругвай. И след този Глофуда успява да вкара гол с глава. 1-0 за Уругвай. Тъжен поглед. Спокойно, два гола мога ви вкарат, не се преснявайте, ако толкова. Ами, нещата бързо се обръщат. Има 10 минути, има още мога ги обърнем. Никак не е проблема. Първи гол за годин на световно първенство. Ето това е да имаш такъв много опитен футболист. Гледайте мачовете от световното по футбол, който националната телевизия ви показва. Аз искрено се надявам, че не е далеч денят, когато отново националният трибагреник гордо ще се развява по стадионите на някои от следващите световни първенства по футбол.